Поред локацията трябва, надявам се виждате, трябва да стигна, да хвана автобус сега номер 100. Да стигна до там. Само, че някакси ми бърка локейшъна от време на време между тук и тук. Но реално трябва съм в момента тук. Да, малко е объркано с локациите в големите градове Google Maps. Малко не е много наясно къде точно се намирате и се губи в рамките на 100-200 метра, дори и повече някой път. Трябва да си включите малко уменията по разбиране на карти. Примерно баща ви дядове не са имали GPS на времето и са се оправили. А ние сега сме глезанковци и без GPS сме живи и умрели.